Това е Никола Образописов. И какво е това? Това е картината «Селско хоро» от Самоковската околия, 1892 година. Гледай, какви носи, какви работи, хората как пеят, танцуват и как ги е нарисувал. Никола Образописов. Селско хоро от Самоковска околия. Никола Образописов е роден през 1828 година в семейството на видния самоковски зограф Йоан Иконописец. От малък усвоява занаята на църковен художник и е изрисувал множество църкви. Увлечен обаче в светската живопис, започва да рисува и картини, в които илюстрира и показва бита на българите. Картините му са силно повлияни от иконописният стил, но той се опитва да счупи каноните и така създава свой собствен почерк, който не може да се обърка. Неговата живопис е обърната към народния бит и българския пейзаж, които се опитва да внесе в църковните изображения. Тази апокривна в кавички живопис носи голям успех на художника, защото е общо достъпна, разбираема и ясните й форми допадат на народа. Картината «Селско хоро» от Самоковска околия е един прекрасен пример, който илюстрира неговото творчество. Тя е, може би, най-популярното негово платно. Тук много ясно се забелязва стремежът на художника да удовлетвори стремежа си към по-свежо, човечно и народно изкуство. От картината можем да добием ясна представа за бита, костюмите и обичаите на неговите съвременици в Самоков. Самата картина е нарисувана върху дъска, както повелява иконописната традиция. Ясно засвидетелстван е и стремежът на майстора да разчупи и динамизира пространството, чрез жестове, пози и богато натиплени одежди. Осезаем е опитът му да преодолее двоизмерността, чрез разгръщане на мащабни пейзажни фонове. Гледай, братчет, Самоковско, хора, ръченици, гледай как са живели. Тук хората, това, пеят, танцуват. Ай, била България! А къде можем да видим негови картини на Никола Образописов? Ти, братчета, пак, Националната художествена галерия и, естествено, в Рилския манастир. Аз стил. Хайде, към Рилския!